Как да се постави правилно силиконово зърно? Правилното поставяне на силиконовото зърно е от съществено значение за преодоляване на проблема, за който се прилага. Трябва добре да го стерилизирате първия път, когато го ползвате. За по-добро слагане е хубаво то да се обърне частично наопаки, поне до половината. След това е добре да го притиснете хубаво към ариолата, докато зърното стигне до около 1/3 или половината от височината му. За да улесните и бебето, е добре да насочите изрезката на силиконовото зърно към тази част на ариолата, където попада носа на детето при кърмене. Така то може да диша по-спокойно, да има по-добър контакт с вас и да му ухае на кърма. За да не намалее кърмата, която правят гърдите ви при ползването на силиконово зърно, се налага да изтеждате допълнително един или два пъти.